Здравейте хора, вие сте в поредното видео в моя канал. В днескашното видео ще направим най-големия Star Drop Opening правен някога в моя канал. И решил съм да отворим всичките Star Drop'ове, които ни дадоха Supercell. Ето ги точно в шопа. Първо оставил съм, това ми е по-слабия акаунт хора, затова ще отворим първо от него и ще се прехвърлим към силния. Напомням ви да оставите палец нагоре, ако ви кефи видеото, и да се абонирате за канала. Така, започваме с първия Free Star Drop на обикновен Epic. Какво ли ще се падне и пинче. 3 Star Drop. Да видим. Rare само, Rare тук. Coins. Super Rare. Rare, все Rare хора. Не стават 5 стара дропа и отиваме към 100. Legendary хора! Legendary Star Drop, това не е възможно. Няма никакъв шанс. Герой! 1000 пари. Какъв е този скам хора? Ама вие първо Legendary, добре сме. Добре сме, първо Legendary, what? Уникално хора. Уникално е. Добре. Митик. И старпа. Гаджет на Едгар. Добре. И това е момента. 100 Star Дропа, хора. 100. Дългоочакваните 100 Star Дропа. Да видиме. Да видим. Първи Star Дроп нищо. Молим се на герой, хора. 100 Star Дропа. От първия ми акаунт. Добре. Rare. Супер Rare. Дайте Legendary хора. Дайте Supercell, моля ви. Супер Rare. Какви са тея? Не, това е скам хора. Скам е. Epic. Добре. Epic. Пин. Отново пин. Няма броуари за сега. Rare. Супер Rare. Нищо интересно. Митик. Герой, не скинах. Мале, как ме забудих. Скин на Нита, хора. И дори не е любимия ми скин на Нита. Той е желирания. Зелената Нита. Хора, за сега положението изобщо не е Епик. И какво от Епик? Дъблари. Да. Хора, очаквах повече неща, често казано. Епик, какво от Епик? Тея пинове, 3000 пина, човек. Епик, какво е Епик? Нищо няма в Епик. Rare, хора, аз не знам. Епик. Митик. Герой ли? Герой! И първи герой към слабия ми акаунт. Окей. Първи герой. Please. Coins. Супер Rare. Да видиме. Сега един герой, което е зле. Би трябвало от 100 Star Drop още повече неща да не се паднат, бе. Но не знам дали 100 Legendary ще ни дадат. Не на всеки ги дават, така че Rare. Само Rare, хора. Един митик и едно Legendary. Това беше. После се насочим към силния ми акаунт да видим. Да, за кодиране сигурно един броуър да ни дадат. Няма никакъв шанс, хора. Сигурно остават 5 стара дропа, кой знае. Оп! Скин на Биби е. Скин на Биби, пак 2 скина и един герой. Добре. Дайте Legendary. Supercell, айде. Да видиме, Митик! Нещо голямо! Бра. Какъв беше тоя Ел? Митик. Толкова хубаво изглежда Митик звездата, човек. Ма не дава нищо. Виждате ли скоро Star Drop за това, бе? Това е прекалено много, хора. А това е още първия ни акаунт, така че
Да се надяваме. Какво ще ни даде? Супер реар. Реар. Реар, хора, само реарове. Супер реар. Супер реар. Реар. Няма нищо. Падна ми с един герой, това беше. Направо, гледай. Реар. Добре? Реар. Да, бе, епик. Пин. Да. И спрей, добре, спрей. Хора, какво се случва? Що ни дава нищо? Легендари! Ето това е, хора, е това е. Legendary, please, нов броуър, please. Не! Хайперчардж на Биви, Исках нов броуър, например да даде един кит сега. Какво ще им стане, бе? Един кит да ни даде. Супер реар. Дайте още едно легендари, много приятно така. Легендарки да ни дават. Епик! Какво от епика? Ангел. Супер реар. Реар, хора, и това си грешки са последните, не знам. Епик. Пари. Епик. Токен. Реар. Хора, очаквах много повече от тези стара дроп. Те пак са доста. Епик! Нов броуър не може. Епик! Какво очаквам от епик? Реар. Хора, какво става с Реар? What? Хора, това няма ли да свърши? Това е крайно малко. Реар. Добре, Реар. Човек, защо няма още едно легендари лимити? Какво става? Това беше, хора. Това беше. Това е. И какво имаме ново? Биби. Хайперчардж, ми дай да я апгрейднем. Да, Star Powers, да, дрън, тъпля. Добре, не знам какво става. Тук не можем. Ми хора, добре. Биби почти апгрейднахме. Бел, Биби, нещо на Едгар. Хора, очаквах много повече от това. Да, преминаваме към следващия акаунт. И така, хора, ние сме към главния ми акаунт. Да видим тук какво ще има, хора. Да видим. Така, готови ли сте? Ето, отиваме, плъзгаме 100 стар дропа, хора. 100. Точно така. Вторите 100, 200 стар дропа за отваряне, човек. Натискаме ги и сме готови. Първи стар дропове. Бръх. Епика! И какво от епик? Нищо. Добре. Да знаем. Добре, тук дано да се надяваме поне един броуър да ни даде. Защото ако не ни даде броуър... Митик! Плиз! Гаджет на Уил! Стига бе, човече. Как може гаджет на Уил да ни даде? Най-глупавия, дори аз си купих другия. Където се дайва. Дайте ми нещо хубаво. Един броуър ми трябва. Поне един. Епик. Пари.
Да, добре. Legendary да ни даде. Супер рер. Какво е това, бе? Айде, стига, бе. Ако искате още видеа на Brawl Stars, хора! Бра! Ако искате още видеа на Brawl Stars, може да се абонирате за канал и да лайкате видео. Така, два митика за сега. Legendary! Let's go! Какво ли кит, моля ви, хора? Кит! Оп, оп, оп! Не! Не! О, избухваме! О, легендарен броуър! Пада ни се Мек, хора! Мек! О, yes, let's go! Мале, избухваме! Мек, това не е възможно! Хора, не! Това не е възможно! Мек! О, мале! Уникално, хора! Мек! Това е уникално! Мале! Избухваме просто! Мале! Легендърка! От Legendary Star Drop. Уникално! Мале! Имаме шанс, имаме! Отворили сме сигурно към 20. Супер рер, мале, хора! Legendary! Не, няма как, човек. Много сме опнати просто. Супер рер! Видяхте ли, хора? Светна ни, завъртя се. И това беше Мек. Какъв е шанса, хора? Какъв е? Не знам. Митик! Legendary. Мифик, добре. Не, пин. А не кредити. Защо кредит? Митик! Нещо добро кредити. 200 кредити? Добре, бе! Ама не, от митиците хора трябва броуъри да ми се падат, бе. Искам броуъри. Не такива кредити. Епик! От нищо епик. И скинчето също ще е не зле. Не зле скинчето. Епик! Оп, нещо се върти! Скин на бичо. Забрах, че имам. О, боже, от епик скин. Рер. Добре, да сега пак лъка ни е доста добре. О май гад. Мале. Не. Скин на Мортис, хора. Добре? Вау. Скин на Мортис. Кой ти го дава? Никой. Добре сме. Много легендари. Все пак. Мек. Какъв шанс да ни даде още един броуър, като пак е легендар? Не знам, но. Не знам, хора. Уникално е за сега. Очаквах се пак повече от това. Честно казвам, да сме честни. Очаквах се пак повече. Това си 100 стар дропа. Ти знаеш колко са 100 стар? Митик. Стара пауър или гаджет? Гаджет на Джаки. Гаджет на Джаки, защо? От митик гаджет да не се падне. Това не трябва да е така. Но сега епик скинче. Не. Хора, щом чуя това, където се завърта нещо и веднага ми идва, че са е герой. То може да е скин също, което не е окей много. Супер рер, епик. Не, легендари, няма да ми даде отново. Оп. Не. Скин на Нани, човек. Не. Бро. Дайте. Още герой искам. Екип. Какво ще ви стане да ми дадете кит, например? Епик. Скин от тук. Не. Добре. Дайте ми скинче. Искам скин. Епик. Няма легендари. Оп. Скин на... От епик ми се падат скинове. Вау. То път не ни се падна, но... Рейър, хора, сигурно това са последните стар дропове. Не знам, хора.
Не знам, хайпа е огромен. Рер, стига с тези рерове! Рер, какво става? Дайте нещо друго. Супер рер, дайте. Какво става, бе? Супер рер. Добре. Дайте легендари. Не, супер рер, защо? Хора, защо нищо не ми дава? Рер, да, рер, човек, рер. Дайте нещо друго. И рер, добре. Супер. Рер, хора. Ми това ще бъде сигурно. То само рер, да. Не, аз. Да, игра просто не знам. Бавна ми се меки, това е. Епик скинче поне. На, човек. Ел. Пълен скам, човек. Те реал стар дропове и епик. Някакви дъблари ти дава. Реар, какво реар, бе? Сигурно това са последни 5 стар дропа, кой да знае. Все пак от доста време отваряме. Супер! Дайте още един броуър, хора. Моля ви, супер сел. Няма, човек, няма. Реар. Реар. Що не дава нищо, хора? Кажете. Помогнете, спасете. Стига, да е. Мити, защо не ми даде мити? Какво е това? Скин, добре. Поне, ама скинчи сега нищо няма да ми даде. Епик няма митик, нито лежен. Сега като се завърти, хора, имам някаква надежда, че ще ни даде нещо. Някаква мъничка. И това беше. Това беше от най-големия пак опенинг, хора. Това беше. Все пак бяха доста стар дропам, аз мисля. Доста. И даже събрахме такива точки, парички. Мисля, че добре стана, бе. Може повече неща да ни даде всъщност. Но да видим така отколко добре 20 минути. Ето мек, хора, мек имаме. Мек и доста скинчета, иначе не знам. Да, ето тази Мейси. И чакайте да получим още 2 стар дропа. Да изиграем една игра и да видим. И така, това беше пак опенинга, хора. Не знам. Да кажем, че е добре. Много скинчета ни даде, но поне някои други хора им дава по-хубави скинчета от моите. Някои моите са глупави скинове. За 29 джема. Да, така че да видим как с Мико ще се представим. Dynamite. Hello, Dynamite. Ау! Това беше трайхард, човек. Бра, започваме първата игра гадно. Но да видим тук кой. Не знам, хора, с кой да играя. Да пробваме Солджер. Или... Не, айде. Хора, това беше от клипа. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се за канала. Поставете един лайк. Чуваме се следващия път.